Продава се напълно обзаведен апартамент с една спалня в Слънчев бряг. Жилището се предлага в добро състояние с мебели и оборудване. Имотът е разположен на 4-ти етаж в сграда с асансьор. С обща площ от 45 квадратни метра, апартаментът разполага с всекидневна с кухненски кът и трапезария, баня с тоалетна, спалня и тераса. Комплексът разполага с голям басейн, красиви зелени площи, детска площадка, игрище, асансьор и други удобства. Имот подходящ както за лично ползване, така и като инвестиция с цел преотдаване под наем. Добра локация, близо до магазини, ресторанти и градски транспорт. Необходими са само 10 минути приятна разходка, за да сте на плажа. Ако имота представлява интерес за вас, на разположение сме за вашите въпроси. Контактите ни ще намерите в описанието към това видео. Абонирайте се за канала ни, за да не изпуснете още атрактивни оферти за имоти на морето.